Здравейте хора, пак съм аз, Алфа ПК. И днес справя ям този и клип. Наскоро видях в YouTube, са някакъв ютубър, който се казва Мотика. Що за човек ще измисли този съдейм? Някой твърди, че собственикът му не е един. Как? Който или който да се направи този YouTube канал. Добре, малък фейл. Откъде бе хумно и хумна и този не бути кара. Звучи ми повече като пряко кодафе ме отколкото псевдоним в YouTube. Така, както да е. Ще покажа и това хора, които са. Ще почнем с абонатът ми. С един от абонатите ми по сайт. Кой е Мутикаря? Така, тук явно има някакъв. Клипът, който гледа така попуса, айде известен като ютубър, който се занимава с гейминг, но вече не се занимава. Така, клипът, който ще иска да пуснете, айде се да върти, че етероите е Ради ми писа след това и може това аз правя. Видеото не е истинско, защото имаше сигурно още 1000 клипа, където пак се разправяше как това видео. Кой всъщност е Мотикаря и кой стои зад страницата? Shit. След няколко месеца упорит труд. Jesus! Окей, хакера, на който тук-що му видяхме скайпа, Росенчо 16. Да сложат нещо по-силно. О, шит! Кой всъщност е Мотикаря? Кой всъщност е Мутикаря? Да цъкнем администратори. Да, цъкни администратори. О, шит! Така, шит. Виждаме всичките администратори. Боби доктора, Иво, Добро доктора, Иво и Зероб да изглеждат като админи и все едно, че те управляват Мутикаря, така че това
се разбра, че видеото не е истинско, защото имаше сигурно още 1000 клипа, където пак се разправяше как това видео е фалшиво и как тези хора не са мутикаря и как съвсем различни хора са мутикаря. И като цяло в момента в мрежата има сигурно 300 000 видеа, където се казва кой е мутикаря. Бум, всичко всъщност е мутикаря. Какво всъщност се случва? Защо има толкова много клипа? Видеото, където аз ще ви обясня кой всъщност е мутикаря. Какво всъщност се случва? Защо има толкова много клипове на мутикаря? Така че пригответе се да разберете. Вземете пуканки. Просто има една истина, която аз трябва да ви призная. Която крих от много време. Всички тези видеа, качени за мутикаря, са фалшиви. Истината е... Аз съм мутикаря. Окей, до някъде съм фен на мутикаря, обаче съм против много от нещата, които прави. Може би се питате какво имам предвид това. Откъде я започна? Той се ебава с хора, които грам не си го заслужават. Също постоянно краде чужди видеа и ги реапълдва, и това са едни от малкото грешки, които е направил и като цяло продължава да прави. По думите на хората, които стоят зад страницата, и да, правилно ме чухте, те са няколко човека, мутикаря е кауза и една кауза не трябва да има лице. Да, това е напълно вярно. Обаче, когато каузата е до голяма степен да се ебаваш с начина, по който изглеждат другите, просто трябва да си отворен за критики. Нека ви дам пример. Аз критикувам определени хора заради видеята, които са направили, но разликата е там, че съм се показал. Хората знаят как изглеждам и като цяло не се ебавам с външния вид от самите мутикари. Следващият се казва Валентин, за него не е напълно анализи. И тази редактор на страницата и нека ви прочита правата му. Кристиан може да редактира страницата, да изпраща съобщения и да публикува от името на страницата, да създава реклами, да вижда кой администратор